Здравейте, казвам се Евелина Пенева и съм астропсихолог. Днес искам малко за Марс да ви разкажа и за неговия ретрограден цикъл в момента. Този запис го правя на 10 декември 2024 година, но Марс е в своето много бавно и вече ретроградно движение от 7 декември 2024. И аз днес, като се събудих, нямах абсолютно никакво желание да си направя сутрешната тренировка. Така си казвам, ясно, енергията доста спадна и имам такава една м- потребност да ви разкажа за Марс. Да ви го представя накратко в наталните карти и какво да очакваме от ретроградния Марс в този конкретен период 2024 края и началото на 2025 година. Сега, като фон, какво се случва? От 4 ноември 24 Марс премина в знака на Лъва, там той се чувства добре, харесва му. А на 7 декември започна ретро периода му, т.е. започна да минава обратно същите градуси, през които беше минал до момента. От 6 януари 25 ще се върне отново в знака Рак, т.е. вече в стихия, която така много не му харесва. И от 24 февруари 2025 Марс ще завърши своят ретроцикъл. Но едва от 18 април 2025 Марс ще влезе отново в знака на Лъв и ще се движи вече по-нататък с нормалното си движение, нормалната си скорост. Сега, какво тук е интересно? Марс е лична планета и в нашите лични натални карти показва реакциите на човека към вътрешните и външните предизвикателства. А ако Марс е включен, тогава човека може да извършва определени действия, за да постигне целите си или да изпълнява поръчките и задачите на другите хора. Наталния Марс разказва колко ефективно и импулсивно човек използва енергията си. Активен или пасивен е, стреми ли се да се защитава или нападащ тип. А по време на ретроцикъла Марс насочва вниманието към анализиране на нашите действия и използване на вътрешната ни сила. А ако преди това не е бил използван ефективно, тогава моля през следващите 3 месеца си струва да помислите как да го направите така по-въздействащ и по-ефективен. Така, сега за основната част на ретроцикъла, който пак казваме от 7 декември 24 до 24 февруари 25. Ретроградността на Марс се случва всеки 2 години, но този път обещава да е ярка и активна поради опозициите си, които прави с планетата Плутон. Заради целия си път между знака Рак и знака Лъв, Плутон направи една и общо три ще направи опозиции в следващите от ноември, общо 5 месеца с Плутон. И може да забележите, че ситуациите изискват от вас нови действия, нови реакции, ново поведение. Обичайният път може да се превърне в писта с препятствия, обичайният път, който сте предприемали, това ще отнеме повече време и усилия. Но това е добре. Това означава, че трябва да изградите нови умствени вериги и да ги насочвайте вниманието си към нови пътища за реализация на енергията и те ще ви изведат до по-големите такива полета и писти за реализация през пролета на 25-та година. Тогава ще имаме нови възможности за едни активни движения напред. Така, този цикъл, който започва ретроградността си, знака Лъв, е със сигурност важен и ще засегне ярки и харизматични личности, такива каквито са кралските особи, такива като лидерите, ярките лидери на света, хората, които водят, стремят се към нещо. И ситуациите в живота на такива хора могат сега да се повторят, не за първи път, а обаче с някакъв нов нюанс. И за някой ретроградността ще даде възможност отново да изиграят важна роля и да разкрият себе си още по-добре. За някой тя може да се превърне в период на нови предизвикателства,
и уроци, които не са взети и трябва да се завършат. Сега, много важно, обичайно пиша го това на страницата си във Facebook Бизнес Астрологични консултации и там вече публикувах какво да правим, защото ниска енергия хубаво, но пък няма да лягаме да спим. Така, проследете къде източвате енергията си. За себе си работете. Откажете се от безсмислени теми и комуникации, защото най-вероятно ще доведат до конфликт. Запазете жизнеността си. Вървете стъпка по стъпка към някакви малки цели, не такива глобални. Не бягаме сега. Поставете на пауза каквито и да са конфликтни ситуации, докато Марс излезе от ретроцикъла си, просто изчакайте. Но това е период да анализирате ситуациите. Колкото може повече ограничаваме движението. Препоръчително е да използвате ам, по-малкото превозно средство. Ако може, използвайте такъв обществен транспорт. И ако може, обърнете вниманието на колата си, дали всичко е в изправност, така, отремонтирайте някои неща. И през този период изобщо не е желателно да се записвате да учите за шофьор, т.е. шофьорските курсове сега са на пауза. Пазете си нервите, не избухвайте за глупости, бъдете спокойни за загубите, защото Марс е и финансова планета, тъй като по това време се извършва едно такова енергийно прочистване, такава е възможно да се наложи да пуснете нещо, т.е. дано това да не са финансовите ви ресурси, защото рискованите сделки сега са някои с много висок пик, някои могат много рязко да спаднат. Това зависи от личната ви карта и от личния ви хъс да рискувате. Може да започнете някакви проекти, но те нека да са само кратки. Нещо трудно за месец, месец и половина, да знаете, че започна в ретрограден Марс, ще приключи в ретрограден Марс и нямате някакви велики очаквания от тях. Пак да кажа, ние не спим през този период и това е благоприятно време за завършване да се върнете към стари дела, които не сте ги завършили по-рано, да се подготвим за нови проекти, да направим стратегия, но не и да казваме хоп, правя го. Това ще се случва след март 25-та. А, може да имате потребност да прекратите някакви връзки, които са ви били в тежест, не са ви носили необходимия заряд и енергия. Сигурна съм, че много партньорски връзки ще приключат сега. И полезно е да се занимавате с енергийни практики. Така събирате и акумулирате енергията вътре в себе си. И сега другото. Какво да не правим през този период? Не трябва да се започват мащабни, такива дългосрочни проекти. Не бива да хабите енергията си в конфликти и такъв, дори и словесен бой, дуел не влизайте. Това е само ще изтощи вас. Можете да смените работата си, но пак без много големи очаквания. На тази, на която ще отидете, евентуално няма да се задържите дълго, но пък ще имате придобит много добър полезен опит, сигурна съм. Не трябва да се правят операции в това време, освен ако не са спешни, наложителни, супер необходими, или пък ако не правите нещо за втори път. Значи да направим още един път операция като повтаряща се е добре в този период. Не трябва да започвате съдебни дела. По-добре е да ги завършвате и не се натоварвайте повече, отколкото преди и даже една идея по-малко. Ако спортувате, тогава през ретро периода е полезно да преразгледате плановете си за трениране, да ги подобрите, да се отървете от нещо, но не напълно да въвеждате чисто нови стратегии. Не е препоръчително да се сключва брак, тъй като влиянието на ретро Марс върху съдбата на двойката може да има и отрицателно действие. Марс и Венера са партньорските ни планети. Ние много ги следим, когато правим
прогностика, елективна астрология се нарича, за подходящото време за сключване на брак. Сега не е подходящо, докато Марс излезе от ретроградността си, а ако трябва брак да се сключва, подходящо би било, когато Марс отиде в Лъв и е в знака на Лъв. Това е най-скорошното време, иначе не е най-доброто, перфектно, но това е най-скорошното време. Тогава пък трябва да се внимава за ретроградността на Венера, защото на пролет имаме и такъв цикъл. Ще направя специален запис и за ретроградността на Венера, да я уважим и нея. Сега да обясня за опозицията на Марс и Плутон. Първата беше между 27 октомври 24 и 9 ноември 24 година. Предстои още една опозиция между 27 декември 24 и 7 януари 25 година, ретро Марс, опозиция Плутон. И от 22 април до 1 май 25 ще се изгради за последен път опозицията Марс-Плутон. Така си го представяме. Марс е единия войн, Плутон е армията от войни. Така че откритата война може на тези агресивни планети може да създаде много ситуации за конфликти. И така, какво да правим по време на опозицията на Марс и Плутон? Ако подобни ситуации ви се изпречат на пътя, ако попаднете в конфликтна ситуация, преценете добре къде сте, кой сте в този конфликт и се опитайте да излезете от тази ситуация с минимални загуби. Така, тъй като говорим за силата на единия човек Марс и силата на Плутон, което е армията. И предлагам три варианта как да се справим с такива напрегнати събития. Вариант едно. Отказвате се от битката. Капитулирате и се подчинявате на отсрещната страна, на врага си. Вариант 2. Правите крачка назад, събирате сили, трупате и чакате времето, подходящото да влезете в битка, която да бъде успешна. И вариант 3. Не правиш нищо, което дадох като съвет в едно и две. Влизаш открито в боя и си готов за смърт. Много важно нещо. Между 17 май 2023 и 24 май 2023 година Марс направи опозиция с Плутон в същите градуси, в които сега се изграждат тези три опозиции. Спомнете си какво ви се случи в живота през онзи период, защото събитията сега могат да се върнат, нещо да ви припомни за такива ситуации, напрегнати от този период, с които не се справихте тогава. И сегашното им възвръщане ще бъде двойно или тройно по, как да кажа, жестоко. Това беше всичко от мен. Това беше накратко разказа ми за Марс като лична планета и за хода на Марс през ретроградното му движение в края на 24-та, началото на 25-та година между знаците Лъв и Рак. Желая ви да съберете енергията в себе си, така, да си отгледате ползотворно и в новата година да стъпите малко по-смислено смирени и осъзнати къде влагате енергията си. Притихнете през началото на новата година и така до пролета, защото така, аспектите ще са доста напрегнати и на пролет се събудете с енергията на Овена за новите ви начала, минимум на пролет в 2025 година. С вас беше Ивелина Пенева, аз съм астропсихолог и ви желая щастие и здраве през новата година.